Здравейте, аз съм Джеймс Рут, адвокат по имиграция с smartinvestorvisas.com. Джекомса, днес ще разгледаме вълнуващия път от получаване на виза до ставане на гражданин на Съединените щати. Нека се потопим. Много чужденци се нуждаят от виза, за да влязат в Съединените щати, и повечето идват с неимигрантски визи. Това са временни визи, които позволяват на хората да останат за конкретни цели, като туризъм, бизнес, учене, работа. Кандидатствате за тези визи в посолствата и консулствата на Съединените щати в своята страна. За да успеете, трябва да покажете, че възнамерявате да се върнете в родината си след посещението. След като получите вашата виза, е време да влезете в Съединените щати. Ако сте с неимигрантска виза и решите да останете по-дълго, трябва да кандидатствате за или удължаване, или промяна на статута. Удължаването ви дава повече време в същата категория, докато промяната на статута ви позволява да преминете към различна визова класификация. Можете също така да кандидатствате за зелена карта, която ви дава право на постоянно пребиваване. Съществуват различни начини за получаване на зелена карта, включително спонсорство от семейство, лотарията за разнообразие, убежище, предложения за работа, изключителен талант и инвестиции. Повечето кандидати ще преминат интервю с ОСИС и след като бъдат одобрени, ще се радват на правата и преимуществата, които носи постоянното пребиваване. За да поддържате статуса си на зелена карта, следвайте законите на Съединените американски щати и я подновявайте на всеки 10 години. След като държите зелената си карта в продължение на 5 години или само 3 години, ако сте женени за американски гражданин, можете да кандидатствате за гражданство чрез натурализация. Това включва подаване на заявление за натурализация и подготовка за интервю и тест по гражданство. Щом преминете теста по гражданство и положите клетва за вярност, честито, вече сте гражданин на Съединените щати. Накрая подайте заявление за вашия американски паспорт, вашият ключ към международното пътуване и доказателство за гражданство. Това пътуване може да изглежда сложно, но с правилното напътствие е невероятно удовлетворяващо. Всяка стъпка ви приближава до мечтата ви да живеете в Съединените щати. Ако имате въпроси относно вашето имиграционно пътуване, посетете smartinvestorvisas.com. Ние сме тук, за да помогнем на всяка стъпка от пътя. Благодарим ви, че гледахте.